Към кафето. Гарнитур. Аз и палачинки съм направила. Аха, и аз снимай, да. Защото ти е такова. Се иска да я снимай. Там до Йоана, да. Не хапи. Целува. Мали как и се радва. Рони. Цялата мама обича. Тя не хапи. Рони, чакай. Няма страшно. Страх ли ти? Няма. Рони, ела тук. Сега се прави, като беше по-малка. Нали знаеш, тя беше мъничка и колко ти се радва. Виж колко мъничка беше, виж колко е. Тя си играе с теб. Да внимава, че тя скача и му да е гъпи. Да не съм. Не, Рони, не. Рони. Това е тежка. Рони, не. Повече. Повече и от Йоана сигурно. Знаеш колко е тежка? Значи, поне сутрин като му гъсна на терасата. Играй, мама. Вижи как е. Мали много хубави. Много те харесва. Да, тя още от малка я харесваш. Да, хайде. Роня. Ще ти накажат сега.